273 са секциите в чужбина, в които за първи път ще се гласува с машина. Първите устройства бяха изпратени за Централна и Западна Европа от летище София. А от Централната избирателна комисия са категорични. Законът ще се спази. Разбира се, че има готовност, има машини за гласуване извън страната. 238 машини са заминали от тези 421, които трябва да заминат за гласуване извън страната. Сънародниците ни в чужбина ще гласуват без преференции. Софтуерът е препрограмиран за машините там. Машините, като се визуализира бюлетината при гласуване извън страната, ще има записа предпочитание преференция отгоре в дясно на бюлетината, но няма да има кръпчетата. А веднъж стигнали дестинацията си, машините ще се пазят в посолствата ни. Машините се транспортират като дипломатическо карго. По две устройства за гласуване ще има в най-натоварните секции зад граница. Те са общо 148. Рекорден брой секции има във Великобритания – 135. В Уимбълдън, където има около 12 000 българи, ще гласуват в три секции. И в трите – машинно. Ние сме подготвени и за двата варианта – и с бюлетини гласуване, и с машини. Тези, които са си подали заявление онлайн, ще минават значително по-бързо. Не очаквам да чакат повече от 10-20 минути. След острова най-много секции ще има в Германия – 117, следвана от Турция – 112. От комисията посочиха и, че техническото осигуряване на машините зад граница е отговорност на фирмата-доставчик Сиела Норма. До утре в 10 часа ще бъдат изпратени и всички машини за чужбина. А до края на седмицата у нас ще пристигнат и допълнително закупените устройства за вота в страната.